Здравейте на всички, аз съм Тома Маровски и в днешното видео ще ви покажа втората тренировка от моят тренировъчен сплит. Този път няма да ви обяснявам едно по едно за упражненията, а ще използвам тренировъчните кадри да ви обясня, защо тренирам цяло тяло, а не отделни мускулни групи, като например гърди и трицепс, гръб и бицепс и така нататък. Тренирам цяло тяло от около година, като преди това съм тренирал по най-различни сплитове, било то гръб и бицепс, гърди и трицепс, рамо и крака, различни видове супер серии и така нататък. Но нямах почти никакви резултати, нито от към сила, нито от към мускулна маса, седях си един и същ година след година. Нещата започнаха да се променят чак когато започнах да се интересувам и да чета все повече и повече и най-вече когато открих, че да тренирам една мускулна група седмично е напълно недостатъчно и неоптимално. Понеже вероятно вече голяма част от хората, които гледат този клип, се чуят как така не е оптимално да тренират една мускулна група седмично, направо ще започна с обясненията. Периодът, в който мускулите ви нарастват, се нарича анаболен прозорец. Това е период след тренировка, в който тялото реагира на протеина 10 пъти по-анаболно, отколкото в периодът, ако не сте тренирали. Протеинът, който давате на тялото си след тренировка, се използва за възстановяване на микротравмите, които сте причинили на мускулите си по време на вашата тренировка и за увеличаване на мускулните влакна. Много хора си мислят, че този анаболен прозорец е дълъг 30 минути до 1 час след тренировка, но нещата не стоят изобщо така. Проучванията показват, че той трае около 48 часа при начинаещи и колкото повече напредвате, толкова по-кратък става той. В описанието на клипа ще има линк към статия, в която може да прочетете повече за него. След като вече знаете какво е анаболният прозорец, е време да ви обясня защо да тренирате една мускулна група седмично не е достатъчно. Да вземем за пример един средно напреднал, чийто анаболен прозорец е около 36 часа. Ако той тренира гърди в понеделник, то гърдите му ще имат стимул за растеж най-много до сряда и след това 4 дни те няма да получат никакъв стимул за по-нататъчен растеж. Представете си, че този човек прави по 6 упражнения, по 4 серии за гърди и ако той раздели тези упражнения в 3 различни тренировки и прави по 2 упражнения с 4 серии всяко за гърди на тренировка, то той ще дава стимул на гърдите си да нарастват 3 пъти седмично. Сега вероятно много от вас се питат защо тогава билдерите са толкова големи, като тренират една мускулна група седмично. Както повечето от вас знаят, известните билдери използват анаболни стероиди. Тези вещества увеличават техният протеинов синтез двойно, а понякога даже тройно на протеиновия синтез на един натурално трениращ атлет. Тоест след тренировка за гърди, например, те имат понякога над 72 часа стимул за растеж на гърдите, което без употребата на анаболни стероиди би било невъзможно. Следващия въпрос, който предполагам повечето от вас си задавате е: няма ли да претренирам, ако тренирам една мускулна група 3 пъти седмично? Ако сте гледали предишния ми клип, вероятно сте разбрали, че най-важният е тренировъчният ви обем, който е равен на сериите, които изпълнявате по повторенията, по тежестта, с която работите. Ако тренировъчният ви обем е съобразен с вашият сън и режим на хранене, то вие не бихте имали никакви проблеми с възстановяването си. Освен това, тук бих вметнал, че правейки 6 упражнения за една мускулна група един път седмично, вие затормозявате вашето възстановяване двойно повече, отколкото ако тренирате гърди 3 пъти седмично и правите 2 упражнения всяка тренировка. Друг плюс на тренировките за цяло тяло е, че имате много повече сила на различните упражнения. Например, ако тренирате гърди един път седмично и правите горна, долна и хоризонтална лежанка и завършвате с кофи, едва ли ще успеете да направите кой знае колко кофи, защото гърдите ви ще са изтощени от предишните упражнения. Когато правите по 2 упражнения за гърдина тренировка, тази умора няма да е толкова голяма и вие ще може да правите повече повторения с по-голяма тежест, което в дългосрочен план ще доведе и до по-добри резултати. Преди да приключа с клипа, искам да ви дам като съвет да не копирате чужди тренировъчни програми, защото те не са измислени за вас и техният тренировъчен обем не е съобразен нито с вашите цели, нито с степента ви на напредналост, нито с вашето възстановяване. Ако не можете да съставите тренировъчен режим сами, ми пишете на лично съобщение в моята Facebook страница, която ще има в описанието на клипа и аз ще ви помогна. Надявам се клипа да ви е бил полезен и да сте разбрали нещата и ако е така, ударете един лайк и ще се видим в следващия клип.